Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато живота поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи. Загребна от всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и на балончетата. Тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната си новата минерална газирана. I'm going to go to the hospital.
Thank you.